Здравейте на всички, които очакват днешното издание на темите. Краят на седмицата е мястото и времето, когато обобщаваме събитията, които през настоящата могат да запълнят страниците на тетралогия с остър политически сюжет. Разкрития, обвинения, обяснения, оставки, с една дума скандал, който обаче по всичко личи, че няма да отшуми и ще нанася пораженията първа. Как ще се развие сагата Апартамент Гейт и какви ще са политическите последствия от тази сага? Отговор на тези и други актуални въпроси от седмицата ще търсим днес от нашите гости, политолозите Цветанка Андреева и Георги Киряков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Към вас първият въпрос, госпожо Андреева. Онази типична българска поговорка за чудото, което трябва 3 дни, май е на път да бъде опровергана. Как мислите вие? Как виждате през нея случилото се през седмицата? Да, по-скоро наистина ще бъде опровергана, защото сме свидетели на едно спираловидно завихряне вече на този скандал. Той се разраства и сякаш набира все повече скорост. Още повече прави впечатление към днешна дата, че инструментариума на този скандал почва да се разширява и да бъде използван от много различни хора. Включително имам предвид днеска обвиненията на Валери Симеонов срещу министъра на туризма. Как да използва? Вижте, използва този механизъм, за да се справи с свои опоненти, противник. Нещо, което показва, че ако не се справяш с противника си на принципна основа и не докажеш правотата на твоята политика, някак си ми прилича лично на мен на разчитване на лични сметки повече това обвинение, което той използва срещу нея, отколкото на принципна политическа позиция. Предполагам, господин Киряков, вие сте на подобно мнение. За мен е парадоксално бив член на кабинета, вицепремиер, да атакува друг член на кабинета. Разбира се, този човек продължава да участва в управляващата коалиция и като депутат от управляващото мнозинство в парламента. Няма как, разбира се, да бъде избегнат извода и да не се направи извода, че тук има личен мотив за тази атака. И този личен мотив е свързан с минали взаимоотношения в бургаски регион на Валери Симеонов с хотелиери и с всякакви такива едри бизнесмени от там. Очевидно това стои за тази атака, но е парадоксално, че човек, който би трябвало да е част от стабилността на това управление, да крепи това управление, го разклаща в момент, в който той е до толкова разклатено, че не се знае на къде ще падне. А кой е най-пострадалият от скандала с апартаментите според вас? Най-пострадал в какъв смисъл? А в политически смисъл най-пострадал е ГЕРБ и се вижда от последните социологически проучвания. За сега не е ясно доколко премиера ще пострада, защото той реагира сравнително бързо и сравнително остро и с доста така тежки наказания, които наложи на хора в своята партия. Но това не попречи на обществото да преоцени доверието си към партия ГЕРБ. От друга страна, като казвате политическа сила, но все пак от тези личности, които пострадаха в скандала, кой според вас, госпожа Андрея? Вижте, според мен, наистина, очевидно, ГЕРБ пострада най-много, защото тази монолитност, която Цветан Цветанов изграждаше и така създаваше идеята за силата на ГЕРБ, но това беше чисто репутационна щета и чисто организационна. Нали, да падне Цветан Цветанов, това е фигура символ в ГЕРБ. И този кризисен пиар сякаш обаче не успя да ги спаси, защото имаха два пътя. След отстраняването на Цветанов, ГЕРБ можеше да използва случая да се обнови, да покаже, че сривайки се тази монолитност, те ще изкарат нови кадри и нови лица. Можеха да го използват, между другото, това в кандидатите в евролистата си. Те предпочетаха да играят с така доказаните си кадри. И от тук насетне не знам точно какъв кризисен пиар могат да приложат, за да минимализират щетите, които ще понесат безспорно на изборите като електорална подкрепа. Освен в лицето на бившият парламентарен ръководител на групата на ГЕРБ, господин Цветанов, как виждате вие бъдещето на шефа на антикорупционната комисия Пламен Георгиев?
Аз не случайно ми питах, защото скандала може би се завихри и премина в една по-висока степен, именно с скандала около неговата тераса. До там стигнахме, че една тераса да събори човека, който ще бори корупцията в България. Почти сигурно е, че това е част от стратегията на ГЕРБ да излезе този скандал извън партията, т.е. да го изкарат на национално ниво. Обаче това срива цялостното доверие към всички политически системи в страната, към всички институции. Защото, ето, институцията, която е призвана да се бори с корупцията, всъщност се оказва на върха на пирамидата в тази корупция, на която на този връх има и много други лица. Но това означава цялостно обновяване на политическата среда в България, което обаче ГЕРБ няма да може да осъществи, защото е дълбоко нагазил в тази политическа среда. Може би да се каже, че тя е създала такъв тип отношение към политиката. И ако ГЕРБ си мисля, че могат с няколко пиар хода или с няколко акции такива да тушират напрежението в обществото, дълбоко се заблуждават. И наистина тук е права колежката, че трябва да се върви към търсене на нови лица, които да, в рамките, разбира се, на тези партии, ако искат да минимизира щетите, които да поемат щафетата от елита, който всъщност е довел страната до това състояние. Доколкото са способни, това вече е друг въпрос. Тук може би трябва да отворим скоба, че все пак европейски избори предстоят, а не парламентарни или местни, и затова тези хора са подготвени, защитавали се интересите на ЕНП и на страната в Европейския парламент. Освен всичко друго, поне аз така си мисля, ГЕРБ нямаха полезен ход, освен да сложат Мария Габриел начело, защото партията издигна Мария Габриел като еврокомисар и сега, ако не я поставят, те дават тогава отрицателна оценка за нейната дейност. Вие сте прав, но това е логиката на ГЕРБ. Те не можаха да осъзнаят, че се намират в чуж сценарий. Може да са управляващи, може да са най-голямата партия, но сякаш от половин година не могат да осъзнаят, че някой ги използва в актьор в сценарий. Поредицата от скандали. Бяха пробвани два сценария. И вижте, много дълбоко и много от отдавна започнаха нещата. Имах и друг повод да го кажа при вас, но включително последния в този сценарий ние виждаме, че в този сюжет ние виждаме сценарий, поредния сценарий. БСП се стреми към властта и не случайно се прицелват към евроизборите. Първо пробваха с това да дигнат антиевропейска вълна, Истанбулската конвенция, кризата с измислените джендър проблеми, натиска от бежански вълни, страховете за играването с тези страхове, дигане на силни антиевропейски настроения, национализъм, новия популизъм, който се финансира, той вече почти във всяка европейска държава пробива. БСП обаче видяха, че с това не могат, защото социолозите отчетаха, че доверието към Европейския съюз и НАТО в българското общество е така много стабилни проценти бележи. И започнаха втората антикорупционен сценарий. Излизането на Елена Йончева, обвинението на министър, знаеш ли се, че всичко това ще се разрасне. ГЕРБ не осъзнаваха, че ще станат жертва в идеята на някой така да влуши обществената среда, така силно болезнена да я направи, че обществото да почне да чака новия месия. И той, между другото, се появява на хоризонта, свиква Национален съвет. Имам предвид президента Радев. Съвет по национална сигурност. Така че ГЕРБ са, колкото са виновни, толкова са и жертва в целия този сценарий. И в момента случая с магистратите е малко по-различен. Вижте, нека да стане ясно за какво точно обвинявам Пламен Георгиев. Дали защото има тераса или защото имаше съмнение, че той използва компи за политически репресии, за разправа с противници. Аз не съм склонна тези същите хора, които обвиняваха Пламен Георгиев за това, сега да бъдат задоволени с някакво барбекю и тераса. Разбирате ли, някак си изведнъж почват да излизат дребни скандали, а големите принципни обвинения остават на заден план. Да чуем мнението на господин Киряков, това, което продължаваме да коментираме. Има ли полезен ход от страна на управляващите и какви ще са ходовете на опозицията, защото атаката не дойде от този път от страна на БСП? Действат хаотично в момента с атаки по всички фронтове, наистина с изнасяне на скандала извън партията. Успяха до някъде, но пък и ходовете, които предприемат на този етап, не са много убедителни.
примерно назначаването на Данаил Кирилов за правосъден министър. Това не е убедителен ход на една управляваща партия, която е в сериозна репутационна криза. И другото, атаките с обвинения срещу Корнелия Нинова, че видите ли, искала да си купи поста в БСП, председател на БСП от Михаил Миков. Това показва паническа реакция и желание бързо да се измести фокуса на внимание някъде другаде. Опитаха, разбира се, и в напрежението с Турция, опитаха през Лютви Местан, нали, през някакво етническо напрежение, тук искал някакъв референдум, не успяха с тези две теми, които наистина можеха да провокират смяна на посоката, на настроенията на обществото. Но обществото си държи, и затова прав бяхте в началото, че всяко чудо в случая не се оказа, че не е за 3 дни. Това чудо, което се оказа много голямо, е за много повече от 3 дни. И народа си държи тази тема да бъде разнищена до край. Защото това може да се окаже в основата на немалко проблеми в страната. Институционални, и политически, и обществени. От друга страна обаче има заявка от страна на прокуратурата, официално разпореждане да се разследват всички тези сделки без имотите на госпожа Николина Ангелкова, защото за сега нямаме такова изявление от страна на главна прокуратура, но тук има един, може би, двойствен поглед върху нещата, защото не се знае с какво ще излезе прокуратурата, но очакванията на обществото са тези неща да се стигне до край. Едва ли не тези хора предварително са осъдени, макар че никой в страната не си мисли, че е виновен до доказване на противното. За съжаление, какъв мисля, че ще е този край? Нов субект ли политически, както каза колежката? Дали ще е президента Радев и някаква нова партия? Дали ще е Слави Трифонов, който обаче вече не може да бъде алтернатива? Дали ще е някакъв тип такъв Слави Трифонов, който да се появи като алтернатива на това нещо? Или просто ще се утвърди статуквото, ще се утвърдят тези партии, ще очуми този проблем сега с настъпването на пролета, след това на лятото и с изборите, ако до изборите не се появи алтернатива, е възможно съотношението на силите да бъде почти същото. Може би изравнено, но с превес на ГЕРБ. Това означава, че ще се утвърди тази система. Аз забелязах нещо друго и то пак е в рамките на още в днешния ден. Хора, близки до изграждане така модела Радев до президентството, заговориха за операция Чисти ръце. Нещо, което се появява не за първи път. Най-вероятно сега ще му припишат тази функция на Радев да проведе операция Чисти ръце в чисто политическия смисъл. И тук трябва да бъде много силната реакция, имунната система на демократичната общност в страната. Казвам цялата демократична общност, защото тя ще понесе голям грях, ако допусне БКП, БСП и техния президент, който откровенно проповядва тази старата лява политика, прокремълската, да допусне те да са легитимните, които ще проведат операция Чисти ръце. Голям грях ще е на цялата демократична общност. Тук те трябва да бъдат изобличени. Да бъдат изобличени, но връщайки се години назад. Не просто да ги разследват за апартаменти и дали Елена Йончева има къща, дали е за 2 милиона или нещо подобно. Нека да се припомня генезиса на тяхното съществуване. Начинът дори, ако щете, по който те целият преход трансформираха. Защото, знаете ли, говори се, че Кювеши ще стане прокурор на Европа. Пусть и че е френски. Да, не е сигурно. Но аз си мислих, те много заплашват ГЕРБ в момента с това. Но знаете ли, Кювеши, какво ще разследва? Само... Два пъти бяха спирани еврофондовете. Кога? По време на Тройната коалиция, по време на Орешарски. Точно там, това трябва да уточним, че Лаура Кьовеши, ако стане главен прокурор на Европейския съюз, тя ще разследва само сделки с европейски средства. Нищо друго. И под прицел ще попаднат точно правителствата на БСП и на ДПС. Като заговорихме, между другото, за прокурор и главен прокурор, трябва да имаме предвид в цялата тази сюжетна линия, че е напълно възможно това да е част от битката за избора на главен прокурор в България. Защото това е изключително важна битка отвъд изборите, отвъд местните избори. От тази битка ще зависи изключително много, разбира се, бъдещето и на партия ГЕРБ, и на партия БСП, и на други партии от прехода, които
са в кюпа, ако мога така да се изразя. Имаше такава теза, между другото, господин Киряков, че сега се отстрелват възможни кандидати за главен прокурор. Да. Един от тях беше спрягания Пламен Георгиев за поста, защото сега при... Борислав Сарафов също отстреляха. Кой? Лозан Панов, нали, ако случайно някой си реши да го кандидатира за главен прокурор, или той реши. И много такива, разбира се. Но това показва, че не се разследват просто някакви случаи, оттам изтичат имена, а че под прицел са поставени хора, което променя вече, променя анализа. Нали, когато имаш поръчени хора, които трябва да намериш нещо срещу тях, е едно, съвсем друго е, когато разплиташ някакъв случай, от него излизат имена. Да не говорим, че тук не става въпрос само за самите имена на бъдещ главен прокурор, а и за играчите, които ще участват в битката за избора на този главен прокурор, т.е. от които ще зависи избора. Разбира се, Цветан Цветанов е може би част от този опит за да бъде отстранен един от големите, силните играчи за, в битката за избор на главен прокурор. Добре, но всичко, като последен въпрос към вас, все пак, ако това е една от целите, да кажем, ние в момента само разсъждаваме хипотетично, разбира се. Именно, да. Все пак може да падне и цялото управление. От тук насетне обаче почти същата конфигурация може да се случи в следващия парламент, защото такива са социологическите проучвания. За съжаление, аз все още не мога да разбера. В началото на разговора за това заговорихме. Защо Валери Симеонов в една ситуация, в която трябва да подкрепя правителството, той го разклаща до степен да го събори. Той е достатъчно разклатен. Това не мога да го разбера. И при положение, че все пак, нали, все още дават социологическите агенции превес на ГЕРБ. Вижте, според мен се върви към предварително обмислен сценарий за нова политическа система, в която Радев ще, не просто ще направи партия. Тук се говори за политика тип Де Гол. Тук ще бъде реализиран, ако позволим и допуснем, руския политически модел, в който бъдещия прокурор ще бъде както е чайка. Това е прокурора на Путин, който между другото се разправя с опозицията на Путин. Нали, Навални във всеки един опасен за Путин момент е в затвора или е арестуван. Така че се върви натам. Идеята е след тази поредица от скандали, общественото мнение да се обърне към Радев и той вече да разгърне целия си политически проект. Избора на нов главен прокурор също да остане в неговите ръце. Той да проведе тази операция чисти ръце. Така че изключително опасно е това, което се случва в този смисъл. Благодаря ви за тези коментари, прогнози, анализи, хипотези, както представяме ние последните няколко дни от тази седмица. Всичко случило се около апартамент Гейт. Гости в студиото, политолозите Цветанка Андреева и Георги Киряков. След малко продължаваме.